Абе, защо ми разбазика на човеченцето? О, ще веднага ме къни, няма да си пипаш човека. Ей, сега те каня, стой. Оооо, брат, ще се направи баси злобня. Готови ли сте? Не, да. Надявам се. Фро? О, не, няма да го чакаш да казва нищо. А, не, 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 пускайте без мен, аз имам да чиста компютъра. Окей, чао. Как бе, как бе, трябва да още един човек. Фро? Той, сега ще опитам да намеря. Викам Алекс, няма да му казвам, ще му кажем, че се цъкаме просто. Айде, до после. Леле, предател. Сега е Коста, тук е Коста. Да, Алекс, я си опри микрофона, ако можеш поне. Какво викаш? Всички му казваме. Няма как да се това. Ай, така, така си го дръж по-близо. Може да го лапнеш. Не се получа. Нещо. Не получи се. Добре, така си по-добре. Почваме. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Scribble. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може да използвате промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. И най-важното днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, където ще играя GTA 5 Roleplay. Линк към нея може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Защо всички сме черни и бебет? Не знам. Аз съм... мастъри от лигата. Аз съм най-яки обаче. А иероглиф ли трябва да е? Брат! Три крако нещо! Почти направи иероглифа за дърво. Това само на мен ли ми прилича на жаба? Това ми мяза на човек от реалистове. Повишение? Е, да, не са този сорт, е. Реалистове, ама какви са тези листове? Това питам. Аз така съм и друга снимка. И друга снимка. Брат, знаеш какво кип? Аз лев към чал. Стига де! Какво подалеца трябва да това е? Окей. Су! Написа, чакай, написал го така, защото ти си написал салфетки и свикам да не бие се пише. Аз съм написал сафет, сафелтки. What? Какво? Чакай, само един линк го позна. Сафелтки. Може да попитам защо реши да сменя това, което е правилно, а не това, което е грешно на думата. Не знам. Шаро Фокс рисува себе си. Точно така. Много си красив. Чакай да направим едно ухо. Но едно ухо. Не, не, няма да има второ, не му трябва. Аз май си написа маймуна. Я съм на това. Две очи. Една усмивка. Коса. Тук слагаме нещо така вътре в ухото. От кога има такива думи? Ужас! Това звучи като нещо, което аз бих добавил. Ти би добавил всичко, което не трябва да го има. Какво? Какво пишеш, Алекс? Не, бе! Е, това е ропичка. Ти скиваме как и ляда пъти го обърка. Съжалявам за хората, които харесват това нещо. Аз не знам как да го нарисувам, защото не съм офен. Думата сбърка, нали е? Не. Джокер! Да, така се пише. Да, провери го! Написах го хиляда пъти, брат! Джокер, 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 защо го напиша Джокер? Това е мадама. Руса мадама. Като монстъра. И тя е изключително щастлива. Така. Много, много. Ето, може тя да те похваля, че оформи добре и я направи като Штраус. Така. Това е човек на колене. И тук има едно нещо с диамант.
Прекрасен диамант. Разбира се, не е монстър, защото той не може да си го позволи. Тада! Има една голяма кафява коса. Така. Чайте да ни направим облеклото. Лъп. Какъв цвят желаете да бъде? Ей, такъв. Има проби в системата. Да, видях. Оп. Един син панталон. Мъжа ще го оставя така. Какво? Какво? Баш, цели трябваше да дадеш? Вулкан ли трябва да е това, какво? Не. Цирк? Не. Окей, okay, ще видите също за ми дума дали ще я познаете. Брат, не мога да я направя едно към едно. А ти защо, защо го правиш тогава? Автоматен трава. Не. Ай, тук злодой. Къде се предлага брак, брат? Ай, хубава такова. Айде, готов. Окей. Алекс, направих го, нали? Инфраструктурата е невероятна. Не, не. Не ви казвам, че е направила. Чакай, това е фуговата кола, ама какво трябва да е? Монстъра ще умре сам! Монстъра ще умре сам! Капататац. Само, че не мисля, че трябваше да е черна. Франция! Гледам цъто и си викам някаква дума. Трябва нещо пред мен. Викам си, викам си да не биде някакво място до лайфовата кула. Между другото си мисля, че е вулкан през цялото време или че е някаква интересна сграда, докато не видях накрая, че всъщност са прави дупка между това. Аха, камък в морето. Плаващ камък. Па, какво трябва да е? Хеликоптерна площадка. Танкер... Монстър. А името? Монстър. Ма трябваше Хитлериум да го кръстиш. Не е кораб, не е лодка, какво е? Моторница. Това е по-голям. От това, което съм го нарисувал. По-голям. Кораба! Shadow Fox, кораб ли е? Вид кораб ли е? Да. Сигурен съм, че си изхарчал много пари в GTA за това. Найде! Как беше? Ловна. Яхта! Яхта! О, боже, това яхта, бе, брат, това не е яхта! Виж го, това е като някакъв спасителен кораб. Бате, как ще се сетя за яхти, като си е направил толкова зле? Майко! Така не изглежда яхта. Малка яхта, има малки яхти. Добре, хубаво. Това е прилично на нищо. Така, това тук е път. А! Окей. Няма да е, аз лехам. Какво трябва да е това сега? Тук минават много коли. Е, това е кола. Така, това е кола. Значи има... Е, това е тир. Тирове, коли... Всичко има. Магистрала. Не е магистрала. Не писах магистрала, не писах и булевард. Къде си написал булевард? Къде какво си написал? Нищо не съм писал, аз казах, че не ги писах. Оф. Танк ли е? А вече е Хитлериум. Какъв танк е? Е, ако е Хитлериум, трябва да има танкове. Няма да има този Хитлериум. Танк ли е? Виж, че е кораб, бива се. Откъде да те знам, ти не можеш да рисуваш? Виждам, че не мога да рисувам. Да, това е проблема. Абе, на кой му бръмчи така микрофона да умре? На Алекс. На Алекс има мухи в микрофона. Алекс! Опрай си микрофона, бъгва ти. Какво е това, бе? Кораб, бе, не виждаш ли? Кораб! Монстър, ти си аутист. Фламинго! Пойма отгоре на кораба. Аз точно за това си мислих, ама... Я написах Штраус. Штраус. Така, сега, гледайте, правя си бюрото. Ей, тук е компютъра ми по принцип. Опа. Тук има стъкло. Абе, брат! Чуваше се едно в уния болниците с повредените лампи.
Да. Брат! Така, тук ми е старт бутона. Това не е ли шкаф, бе? Това е компютър, сериозно? Отгоре имам две червени светлини. Тук отстрани ми е PlayStation 4-то. Сега двата монитора да направим. Тук имаме един стол, който го гледаме в гръб. Хора, просто сега ще чакаме Васил да си драска там нещо, докато не направи това, което трябва да... Ама аз съм го направил вече. Не, не си. Е, направил съм го. Не. Като си мислиш, че си го направил, направи го хубаво. Направил съм го. Не, не си. Трябва да направиш така, че да можем да познаем вас, не да не можем. Добре, така, правя го, добре, така. Цветовете са му такива. Вътре имаме видеокарта с зелено по нея, защото е NVIDIA. Оп. Това е NVIDIA. Ей така. Да, понеже се вижда нещо. Е, се тая. А друго какво имам? Тук имам вентилатор. Е, айде де, колко повече да ви го правя. Ей така. Ей сега, другото вече ще си го правя както искам. Никой ли не позна какъв е компютъра? На стола. Еми. Да, сигурно ще го познаем някога. Окей. Okay. Здравей. Брат, това съедно е захапал мутика. Стига и прави пишки, ме, моля ти се. Какво е това, бе? Shadow Fox са мачка всички. А не, ще опа. Се... Какво съм написал? Жумбиране. Опа. Това е някакъв плаш. Чао. Винаги като тръгнеш да правиш плашове не се получава нещо, така че махни го. Махни го. Окей, това е плаш. Мъртъв човек. Така, тук има някакъв друг човек. Той има лопат. Чакай. Танк. Защо танк? Защо? Брат! Това не е това! Я му крик, нямаш право да говориш. Така... Монстре! Ти... Аутист такъв! Васа? Аре, монстъра, почна се. Сега се нарисува нещо отстрани и се бъде то. Паяк? О, не, не, не. Рип, туканче. О. Какво? Какво? Това вече се повече и повече ме прилича на мемона. Монстър, ти колко си зле? Нали? Аз се отказвам, аз няма да се опитам. Той го каза. Тука. Какво? Никога нямаш съдънства. Напиши тук, а не ще видиш, че е също. Тук има много седалки. С много хора. Тук има още един такъв човек, който обаче е тъжен. Стани богат. Почти. Само, че друго ще стане. Удриш, чука! Това не е съдя. В смисъл, не е думата съдя. Е, не е. А? Чакай, да не е объркана. Объркана е! Кажи ми, кое е обърканото? А? Не, what the fuck, монстър е! Да бе, няма значение. Извинявай, няма значение. Каква? Мисля, че е съдя. Ти така, че е объркана, аз може да я пиша грешно. Аз забравих, че е друга дума, няма значение. Брейн фартнах толкова брутално, че направо. О, имам идея. Алекс има идея, това не е хубаво. Леле! Не, не, пак яде бузата си. Ох, майко, и пак има трети крак. Не, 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 други пишки, брат. Не, просто става по-дълъг, като си не има.
Нож. А? Аз съм тър. Не съм так нос, е. Обикновен нос. И Shadow Fox се го позна. А Шафа си го познал. Окей, аре, аз няма да участвам. Защо избираш дума, която сме правили хиляда пъти? Ти познаваш, как бе? Арекс ви да ги прави най-съща картинка. Всеки път я избира. Всеки път. Да, му кинти. Крадец. О, не, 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 не. Въсе ти колко си преглеждаш клиповете, честно ми кажи. Ами докато го обработвам, го преглеждам всеки път. Баси, бари, аз трябва почна. Жигува. Точно така. Да, се, това не е кола. Виж го. Shadow Fox. Да. Това е по-скоро е камила. Това прилича на човек с шапка, брат, или с шлем. И очите му... На рицар прилича. Да. Така... Shadow Fox, това не мога да го измисля. Как не го оцени? Вижте ли що? Добре. Така... Тук има още една кола. Не гледайте, че ще е толкова малко, ама... Не, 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 това се пуши. Майко! Така... Не, не, аз... Не, брат! Опа, какво става? Аз си заплювам четвъртото място. Аз няма да се опитам никога повече да игра тази. Така, определено Shadow Fox не трябва да става. Тук е един спойлер. Така, гумите да не ги забравя. Къма. Тя е много бърза. Е, то е ясно, че е бърза. Е, добре. Я кажи първата буква, защото няма да го познаем никога. Да, ако ви кажа първата буква, директно познавате. Грешна ли е думата? Втората буква е... А, добре, не я виждам, мисля, че ми каза. Ей, аз не виждам какво виждате ви. Fast and Furious. Да. Бърз. Бърз. Та кола само и бързане е. Тата не мога потегли. Кой рисува, бе? Аз. Не, отказвам се, вие си сте тролите, аз си троля. Брат, ще ти чупа главата след малко, ако го погледам това. Аз почвам от сега. Не издържам. Аре, ще му направим една бомбонка в устата. Оставете го просто 50 секунди. Една индийска точка. Втората буква е С. Нямам си на идея. Това е Сатана. Ето малко лига по бомбона да се знае, че си го лига. Това трябва да е Сатанат. Не мога се това така. Ето така. Диска точка, реве, алкохоликет, дъвчи бомбона, олигавил е. Има хитлири с думата. Сополи, направи му и сополи, молята. Не, няма сополи. Брат, каква е тази глупост, която си направил? Еми, виж, бе. Какво прави? Какво прави? Кажи ми, какво прави? Психолог. Усмихване. Аз се гръмна. Аз се отказвам. Моля, бе. Виж, колко е щастлив. Това е монстъра. И той отива на психолог, защото има някакви проблеми. Защо гледа тавана? Само това питам. Не гледа тавана. Малко е кривоглед. Едното го гледа нагоре, другото надолу. Е, хладилник ли е? Не, това е бюрото на психолога. Така. Нека позна, това е коцака този психолог. Не, не, психолог. Нормален психолог. Да, това е коцака психолог. Така. И той ти е дал една бележка. Тук са се изписани лекарства. За аутизъм.
Така. Тук държи нещо. Как не? Което нещо отговаря на това синьото. Ти забрави лампата. А, лампата. Забравим оливите на бюрото. И химикалките. Опа. Мерси, че нарисува този пот. Да бе. Идеален е. Та-да-да-дам! Аз легко. Добре, това беше малко по-трудна победа, защото този път бяха по-близко до мен. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!